С това видео ще ви покажа една от многото функции на приложението Аренда имоти. Това е модул Дневници, с който много лесно по всяко време от телефона може да си провеждате и следите вашите обработки. Сега ще ви покажа колко бързо става едно пръскане, едно торене и ще се убедите в това. Избирате в землище, в което искате да се извършва това нещо, или ако имате няколко, може да изберете всички. Също може от тук да сменяте само за култура пшеница. Ето вижте, долу вляво полетата станаха 8. Сега в случай ще избера всички, защото това можем да го правим и от следващия екран. Натискаме продължи, след което, както ви казах, в следващия екран, където виждаме полетата, а те се зареждат всяка година автоматично след изготвяне на споразуменията, или ако не правите споразумение, след очертанията в земеделска служба. От тук, както ви казах, също може да избирате култура. Ето пшеница. Сега примерно ще направим пръскане на това поле и пръскане на това поле. Може да избирате много полета и едновременно с едно въвеждане да се случва всичко това. А когато кликнете върху самото поле, долу вляво ви се отваря още една информация, в която може да виждате какво има въведено до момента. Ето пръсканията, които са провеждани, обследванията на това поле, торенетата и дневника на стопанството. Като изберем пръсканията, също където пише бутончето PDF, можем да свалим самия дневник, за да го виждаме почти готов за печатане. Така, връщаме се обратно. След като сме избрали полетата, които желаем да пръскаме, избираме бутона продължи. Полетата се зареждат с общата площ, която имат. Но по всяко време, кликвайки върху тях, ние можем да променяме площта на всяко едно поле. Ето, примерно, тук ще пръскаме 500. Това да извинявам се, 350 декара. Пишем 350. Окей. След което то е 350. Сумираната площ е 352 от двете полета. След което кликваме, за да си изберем препарат. Тук ни се показват препаратите, с които работим. Можем да изберем от тук всички и ще ни покаже всички препарати, които са позволени за пшеница. Как настройваме, с които работим? Кликваме върху бутончето настройка и от тук си избираме ето така препарати, с които желаем да работим, и те стават повече в нашия списък. Избирам в момента Саксиал. Зареждаме се дозата. Какво също мога да си избера? Мога да променя тази доза на 80. Така. Мога да добавя и следващ препарат. Примерно Дерби. Ако има карантинен срок, автоматично се зарежда и карантинния срок. Мога да избирам и техника. Не е задължително. Просто ви показвам. След записване на това мероприятие, отгоре виждаме датата е 22. Можем да изберем нарочно 26. Нямам такава дата, за да виждате, че на 26 после направим запис. Показване в следващия екран общо третираната площ, колко ще изхабим от аксиала, ако искаме да го променим с някаква точност, и колко от дербито. Запиши и данните са записани. След като направим проверка на полетата вече, тези полета трябва да имат съответно дата пръскане 26. Ето го. С дербито мога да го изтрия, ако искам. С аксиала на 26. И виждате колко лесно става това нещо. По същия начин е и самото торене и всички видови други обработки. Както в началото трябва с сидба да си настроим
самите култури. Избираме няколко полета изведнъж, пишем, че са пшеница, дата на сеитба и те всички стават автоматично. По същия начин е и торенето. Ето, избираме, продължи, култура пшеница, остават ни полетата с пшеница, избираме полето, добави за мероприятия, избираме друго поле, добави за мероприятие, избираме трето поле, добави за мероприятие, продължи, избираме си вид тор и натискаме запис. И торенето е въведено вече. За самото пръскане искам да ви покажа как можете при самото пръскане едновременно да направите уведомления към Beekeepers. Избирате връзка с Beekeeper, влизате с ход, запомнете си паролата. Тук ви показва пръсканията до момента, които са. Преглед може да видите с какво сте пръскали, да отмените мероприятието, в момента е статус, планира се и така нататък. Може да го прегледате на карта, къде е това нещо. И съответно можем да добавим ново мероприятие, което ще бъде, избираме си землище, което ще бъде хем уведомление в Beekeeper, хем ще бъде записано в програмата Дневници. В този случай виждаме и червени граници, които това са физическите блокове на съответното землище. Пак имаме филтър за култури, ето пшеница, останаха само пшениците. Пак маркираме тези полета. Само че този път ще маркирам друго. По същия начин. То си намира кой е физическия блок, виждате, изписва го в бял. И по този начин ще бъде отбелязано в Beekeepers. Площите и културата автоматично ще са нанесени, като ви казах, че площите можете ето от тук, ако трябва и необходимо да ги намаляте. В момента са 554. Културата ни е заредена абсолютно. Тук нищо не пишем. Само избираме. Ето препарат. Аксиал. Не съм избрал аксиал. Друг. Ето ще избера аксиал. Ето и дерби. И по този начин, ето добави към дневници активно, автоматично ще се запише мероприятието и в Beekeepers, и в програмата Дневници. С едно въвеждане получаваме две неща. Забравих да ви покажа датите. Те също са заключени спрямо Beekeepers. Избираме дата, избираме час и така. Запис на мероприятието. Сега няма да го записвам, за да не натрупвам информация в Beekeepers. Това е, надявам се да ви е харесало.